Изборите за президент на САЩ приближават, а дребни и досадни детайли като логика, здрав разум и памет се отдалечават. Цялата машина на така наречения свободен свят е организирана зад кандидат, който работи против свободата. Камала Харис е от Демократическата партия, но звучи като говорител на комунистическа клоунада. Равенството не е достатъчно. Искаме всеки да има едни и същи неща, но не всеки тръгва с равен старт. Затова някой трябва да получат повече от разпределението, за да може всички да се озоват на едно и също място и да имат поравно. Точни цитати на другарката Харис, като вице-президент на САЩ, вече кандидат за президент и основен фаворит на повечето центрове на власт в западната цивилизация. Да, чувам вътрешния монолог на мнозина. Какво си причинява Америка? Какво причинява на нас и на света? И как се стигна до тук? Ала полово-неутралният глобален космополит възмутено ще ви попита. Кой се нуждае от ретроградни, репресивни и реакционни подробности като свобода, смисъл и критично мислене? Ала полово и въглеродно неутралният глобален космополит възмутено ще ви пита. Кой се нуждае от репресивни, реакционни и ретроградни подробности като истина, свобода и критично мислене, когато трябва да се спасява демокрацията? Разбира се, под демокрация космополитният клетник има предвид административния режим на ескалиращ екстремизъм, социален инженеринг и политики на малцинствената идентичност, който поглъща независимост, автономия, традиции и суверенитет и превръща западната цивилизация в компаньонка на корпоративния консенсус. Но хей, така е още по-готино от старите разбирания, написа някой в общия чат на либералната общност, което е толкова разнообразна, че никога няма различно мнение по важните теми. Но така да е, думата ни е за корупцията на демокрацията и синтетичния медиен възход на Камала Харис преди изборите за американски президент този ноември. Сякаш самият прогресия призова да избави човечеството от хомота на белия патриархат. Да демонтира обективните критерии, конкуренцията и меритокрацията. Да ни освободи от тежеста на свободата и на смисъла. Камала Харис се представя за първия кандидат с индийски произход пред индийците, за първия кандидат с азиатски произход пред азиаците, за първата афроамериканка пред афроамериканките, за първата със смесен произход пред тези със смесен произход. А едни много лоши, но много прави хейтери твърдят, че тя просто трябва да се представи за първия абсурден кандидат за пред абсурдистите. Камала се пробва за номинацията на Демократическата партия на президентските избори още през 2020 година. Тогава тя регистрира ужасно слаби резултати, не спечели нито едно първично гласуване и беше словесно напредашена от хавайската амазонка Тълси Габърт, която просто припомни с няколко изречения потресаващата кариера на Камала като прокурор в Калифорния. По време на тази злополучна кампания Харис нападна Джо Байден и го обвини в най-страшния грях на модерна либерална Америка – расизъм. Но после той получи номинацията и задължително се нуждаеше от жена за вице. Такива са написаните квотни правила в модерната американска демокрация. А когато избухнаха кървавите и огнени Джордж Флойд безредици, донорските долари заваляха към Black Lives Matter и в щаба на кандидата Байден взеха демократичното решение, че само жена вече не е достатъчно. Трябваше да бъде чернокожа жена. И тук влезе Камала, която вече се представяше и за такава. 2 плюс 2 прави 4, предпочитан пол плюс правилен етнос прави американска демокрация. И това обстоятелство заключи сделката. Не точно с дявола, по-скоро с неговия шут. Избор изцяло по новите правила на сакрализираната малцинствена идентичност. Така, една от доказано най-некомпетентните и непопулярни фигури в модерната американска история стана вице-президент. 3 години и половина Камала бе старателно крита от публиката. Всеки път, когато трябваше да говори извън сценария и отвъд аутокюто, се получаваха потресаващи престъпления срещу словото и смисъла. Както се пошугва Доналд Тръмп, тя говори странно. Казва: бусът ще отиде тук, бусът ще отиде там, защото така правят бусовете. И това дори не е преувеличение. Почти всяка лингвистична импровизация на Харис е издевателство над здравия разум. Запазена марка на Камала стана неразбираемата фраза: какво може да бъде необременено от това, което е било? Да, разбирам ви, че не разбрахте. Аз също. Но повярвайте ми, няма превод, който да превърне подобно слово в нещо различно от горящо сметище. А как Камала стана кандидат? Преврат или каскада от гафове? Тя имаше най-ниския рейтинг на вице-президент в историята и влушаваше малко от нещата, които й поверяваха. В един момент я сложиха да отговаря за сигурността по границата с Мексико. А резултатът е над 10 милиона незаконно преминали пришелци от самия старт на тази администрация. И най
най-тежката мигрантска криза в историята на Америка. Но след апокалиптичния си дебат срещу Тръмп, Байден трябваше да бъде сменен. Партийната олигархия го реши. Той не искаше да бъде сменен, семейството му не искаше той да бъде сменен. Самият Джо дори каза, че само Господ може да го накара да се оттегли. Е, в Демократическата партия Господ е Нанси Пелоси, Чък Шумър и клановете на Обама и на Клинтон. Както и техни величества донорите. Защото какъв е американският политик, на който са му спряли парите? Бивш американски политик. Така всички важни играчи в демократическия театър принудиха Байден да се оттегли, след като беше спечелил първичните избори. И инсталираха Камала Харис без нито един спечелен глас. Но пък тя получи делегатите и събраните средства на името на Байден. Както и безрезервната медийна подкрепа на либерална Америка. Демократическата партия постави Харис на пиедестал, избута Джо в канавката и наруши всяко демократично правило. Но нямаха избор преди изборите. Самата партия вече се е вкарала в капана Камала. Избрана по пол и цвят, тя никога не е била способна, популярна и компетентна. Но нямаше как да бъде пренебрегната за сметка на някой друг, именно заради своята мултималцинствена идентичност. И така пред политическата машина и нейните васални медии не остана нищо друго, освен да изобретят Камала Харис като културна икона и лидер във възход. Без да е дала нито едно интервю в първите две седмици от официалното обявяване на своята кандидатура, тя бе провъзгласена за медиен феномен и TikTok явление. Червени петна от срам избиха по бузите на севернокорейската пропаганда при вида на това, което американската журналистика прави за кампанията на Камала. Това дори не е дело на слуги, това е някаква дезинформационна скатология. Корпоративната преса има пред себе си две сложни задачи и хвърля неимоверни усилия, за да ги постигне. От една страна трябва да се поддържа фантастично фалшивия разказ за Камала като естествен и способен лидер. От друга трябва да се накара публиката да забрави, че само преди няколко седмици беше извършен опит за покушение срещу нейния основен опонент и бивш президент Доналд Тръмп. Мислите си, че сте виждали журналистическото дъно? Не сте. Предстои. Колегите на Запад го копаят и до изборите ще станем свидетели на позорни представления. А официалните им български преводачи поддържат пламъка на пропагандата с аборигенското си старание. Американската развлекателна индустрия е продала на света най-лигавите любовни истории, най-слузестите романтики, най-патетичните емоционални издевателства над здравия разум и добрия вкус. Ала дори най-безпощадните търговци на екранен сироп не са в състояние дори да се доближат до дълбоката държава и още по-дълбоките мейнстрим медии в създаването и разпространяването на нещо от нищо. Кошмарът Камала като мечтан от народа, велик и мъдър лидер. Фентази за свирепо заблудена популация. Е, Бай Тръмп вече успя да прекрати една такава мечта. Хилари Клинтон. Да видим сега.